Вход в системата се извършва чрез полето за вход, намиращо се в горния десен ъгъл на всяка страница на сайта на продукта. Тук въвеждате предварително предоставеното ви име за вход, като спазвате малки и големи букви, кирилица и латиница, специални знаци и интервали. Следва клик върху бутона Вход, при което браузърът ви ще бъде пренасочен към вашата индивидуална информационна база. Този първоначален екран ви предоставя възможност за повторна идентификация с потребителско име и парола. От падащото меню на полето Потребител изберете единственото предварително създадено потребителско име. Полето Парола оставете празно. Кликнете върху бутон ОК или натиснете Enter. Появява се основният екран на системата. Не забравяйте, след като вече сте се включили, да промените потребителското си име и парола, за да защитите вашите данни.